Чай да го пусти само. Не, трябва да там. Няма видно. Добре. Операторите идват. Филма на Билпост. Копа. Чакай, задах ти. Чакай, дигни го още, дигни го. Пусни го бе, човек бе. Дигайте нагоре, дигайте нагоре. Не, той ще го закачим, бе, тук дамък закачим. Пусни. А, да, закачим го една ца, да. Това се опитваме да направя. Прекарай през куката. Ето. Нека, нищо не бе. Що бе? Точно така. Нека си така. Ето, това е, опа. Браво бе. 39 и 8. Браво бе! 40! 40 го пишеме то! 40! Да. Дай го вкараме водата.